Здравейте хора, исках нещо да ви кажа, но нямаше време. Така. Първо спирам клиповете на Grand Theft Auto San Andreas GTI и снимам на други игри, защото нещо мисиите не ми тръгват. От една седмица се опитвам да го търся това в настройките, да се оправят мисиите, но нещо не тръгват. Иначе има червено кръгче, но не тръгват. Просто така, че ще снимам на други игри. Кой толкова не е само GTI. Снимам на други игри. Дано ви харесат. Това исках да ви кажа от мен. Се връщам след малко да ви покажа списъка на GTI. Така, това е моя списък на GTI. Аз мога да съм ви го показал от моите клипове. Ето, никъде не пише за управяне на сървърите, ако виждате. Ето, ще дигна малко камерката. Ето, никъде не пише за управяне на сървърите. Има някакви... Ето, тук това са героите. CJ, Ryder, Big Smoke и Sweet. Но... И това са, тук нищо не пише. Ето, тук дават някакви групи, банди, балас, малас и така нататък. Така че... Пишете в коментарите, гледайте ми другите клипчета, да видите всичките ми игри, които имам. И тогава ми пишете на коя игра да гледам, да играя. Защото аз съм снимал 2 каналчета. Да, защото почнах много. Но старото ми има всичките игри, които аз съм снимал и сега те са тук. Сега няма да ги показвам, но сега те са тук. И щом са тук, пишете, вижте ми другите клипчета, вижте кои